И здравейте, дами и господа. Аз съм Яназу и реших да снимам малко на нашия свят, може би. Така, всичко си го знаете този свят. Само да си направя светличко. Си оправя малко настройките, защото си инсталирах на ново Minecraft, сега нямам нито някакви модове, нито нищо. Така, от предния епизод, малко силен. В предния епизод намерихме малко кол за тия торчове. Сега в момента нямам нито минимап, нито нищо. Съжалявам за това. Добре да е, ето и пати. Добре, да сега нямам остри какво се оглеждам. В предния епизод казах, че ще хода ей там да разгледам какво има. И сега що стига. Мага. Ако сега няма, както нямаме минимап, така ще се загубим къщата, че направо. Ще умра. Мага. Кръка ми. Добре, тук няма нищо. В момента издирваме кол, главно кол и... Това куче. Мага, кучета! Колко яко! Бас якото. И прасета. И още куче. Кучета! Мага, как ми трябват скелети. Надам видях кол, тук и кокошки има. Така, ето един нормален кол. Ще светнем малко. Как ми трябва колко за тия кучета? Искам си куче. Някой друг епизод ще дойдем до тук да си вземем. Ей, така куче ми изкара къл. Бати, тук е пълно с кучета. Колко яко. Така, сега. Лак. Имаме 6 кол. Това куче може ли да го оцеля? И то ме нападне. Ужас! Ужас. Защо подобно да не ме напада? Добре, сега ще направим нещо. Така, перфектно. Кученце, спокойно, аз съм приятел. Спокойно, кученце, браво. Така, с този ден от нашия Minecraft Survival ще тръгнем да търсим овце. Но ни трябва минимап. За това няма да го търсим сега, защото просто не искам да се губа къщата. Добре, или пък имаме друг вариант. Тръгваме така, само напред, къщата не се вижда. Хайде. Без меч, без седене. Перфектно. Само напред, не се отклоняваме от маршрута. Така, там виждам крава. Тя е храна. Тук.
Така. Епи. Пустиня. Не ми трябва минимап. Добре, ами хора... ами... Този епизод беше доста кратичек. В следващия епизод вече ще имам минимап. И може би Timber или не, само минимап. За да експлорнем тази пустиня тук. И за да намерим овце. Това беше от мен. Чао.